Днес в предаването ще видите съвети за успешен бизнес, измами с изкуствен интелект в сайтовете за запознанства и най-новия тренд за бански костюми. И още, как ерготерапията и отскоро познатия у нас метод ABA помагат на деца в училищна възраст за подобряване на концентрацията им, независимо дали са в норма или са с специални потребности. На финала, разходка из Токио с Асия, която е имала невероятни премеждия в Япония и специална среща на кафе с Мис България 2006-та Славена Вътова и дъщеричката й Ема, които ще ни сготвят вегетарианска пържола от целина. За малко да ти измъкна полата. Не, в никакъв случай. Здравейте, добре дошли на кафе. Здравейте, да пристъпим. Като казваш това, вчера показваше тази звезда в британския, мисля, че Big Brother, която се оказа всъщност транссексуална звезда. Това е било новината, която ние леко така предъвкахме. Която се оказа гола изведнъж на сцената. Да. Прибра роклята, много успешно обаче прибра, за да прикрие всъщност мъжкия полов орган, който така неочаквано се е показа. Еме, тя значи не е транссексуална тогава, си е просто травестит. Не знам, аз дори не съм видял. Като жена, всъщност се оказва, че така, това е единствената новина, два пъти се сипана в български ефир. Ето, поради тоталното ми незнание, но вижте колко интересно се получава. Утре ще опитаме трети път да го направим, вече не знам вече на каква истинската тема. Новина ще чуете утре. Дай сега с една сериозна новина. В един френски град забраняват заместващите менюта, които са за деца мюсюлмани, да. И абсолютно в менютата вече ще има свинско месо. Оказва се, че са в кмета го прави на един град, който всъщност засяга около 150 ученици, така. С тези заместващи менюта. Общия брой на местните ученици е около 600 човека. Една четвърт са засегнати. Добре, ако не искам да ям месо, независимо мюсюлмани, християни, какво значение има? Просто не искам месо. Ядеш и мълчиш. Да, евреите също не ядат, но не знам, имало го е за... Да, ядеш и мълчиш. Ядеш и мълчиш. Имало го е, случвало си и преди в френски град, когато обаче съда отхвърля това. Тук виждам президента Макрон и той отишъл да опитаме. Разпореждане на кмета и го отхвърля като нещо, което е против интересите на децата. И според мен абсолютно основателно. Да не говорим в такъв град, който 150 ученици от 600 ученика, това са 25% от учениците. Да. Когато аз бях ученик, и то така в по-долните класове, ходих дори, може би с приятели, не си спомням, да почивам при един приятел на баща ми, Чичо Янчо от Варна, поздрави, той има така почивна база станция. Там имаше много русначета. Те не ми бяха толкова интересни, колкото в едно от тия гостувания много интересно беше едно руско семейство, съветско. Мъжът сяда и се храни на една маса, жената с децата на друга маса. Защо? И той дори, аз викам, тия сигурно се скарали, нещо е намусен. На другия ден същата история. Там, нали, има една столова, в която се храниш. И не само, че се храни отделно главата на семейството, ами и с гръб към тях. Завърти гръб. Добре, разбрали какво? Не разбрах. Какво ни разказваш в момента? Аз мислех, че го свържиш с... Аз го разказвам, ако човека гледа, защото и в Русия не гледат, обясни ми, молите се на Facebook страницата, пожалуйста, откъде на къде беше тая твоя проява на лош вкус, да се храниш отделно и гърбам със семейството. В този град тая мярка, за която ти казвам, засяга основно деца мюсюлманчета. Да. А нас засяга ли, че пък ти ми разказваш? Или просто е така да си любопитваш? Добре. Сега нещо, което наистина... Нищо не може да засегне, Стефане. Нищо не може да ме засегне, а и малко работи ме касаят. И постоянно някакви заместващи менюта правиш, защото ти не едеш 90% от нещата, които готвя вкъщи. Всичко, което сготвиш, е перфектно. Това, че не го ям, си е за моя смет. Днес кухнята ни ще сготви Славена Вътова, Мис България 2006, но съм сигурна, че Вики вече подготвя нещата. Нещо много специално ще направи, което ти в никакъв случай, познавайки те, няма да го едеш, независимо, доколкото ще го сготви виждам, Мис България. Доколкото виждам, се кастри някакъв дънер там. Ако това ще е заместващо меню за днес, аз съм пак. Не, остави дънера. Слушай сега обаче, с това меню как може да си го хапваме в колата? Mm-hmm. Интересно приспособление за волана на колата. Прикрепя се за волана на колата, сега ще видиш как. Нещо като тия масички, които са в... Самолетите или в междуградските автобуси, нали така има възможност да се свалиш. Значи някакво удобство за хората, които аз не знам кой яде такива блюда в колата си, но ето има и такива хора. Виж как е направено и можеш да си въртиш волана, масичката не ти се върти.
Ой, таблета си слагаш. То оставаше да ти се завърти и иначе само направо караш. И там ти чедеш. Аз разбрах, че е закрепена за волана и се чудех как се случва без аз предлагам веднага да го отречем това. Не, то си закрепя и лаптопа в горната част на конзолата на волана. А ще шофира ли, ще живее ли в тая кола? Почва, той тръгва към офиса да е подготвен, нахранен. Аз така трябва да идвам тук сутрин на предаване. Защото съм винаги неподготвен и винаги гладен. Нали, тук ето го отлично за мен. Ама не е вярно, но виж как го закрепи. Това завъртайки волана ще се завърта и масичката. Това може би когато колата е спряла. Виж как се закрепя. Да, ето Иво ми подсказва, това е в задръстванията. Да. Но аз предлагам това да го отречем генерално. И сутринта в 8 в новините Богомил съобщи за поредната жертва. Катастрофа. Значи ние не мога да караме гладни и уж съсредоточени. Какво остава? Съсипаха ни телефони, гримирания по светофарите. Дайте сега и да си готвиме в колите. Дайте гримирания по светофарите. Еми, доста дами се гримират по светофарите. По светофарите може. Не може, защото, нали знаеш какво е определението за милисекунда? Ти се гримираш първа кола, аз съм за теб втора. Определението, уважаеми зрители, за милисекунда е интервалът време между светването на зеленото и клаксона на идиота за тебе. Значи просто и клаксона вече задействан. Значи гримирането вкъщи. Ти си идиота зад мен, защото ти казваш, ти се гримираш, аз съм за теб. Аз съм си на клаксона постоянно. Да. Като чувате такова нещо, не е абитуриент, аз съм. Сега, едно предложение, пак касаещо шофьорите, ще бъде дискутирано те първа, но затяга наказанията за невнимателните шофьори. Просто смислям, кога кажеш, не е абитуриент, аз съм. Те са ми такива пистолетни, които доста хора ги пропускат и свикат, то не е наред. Но всъщност, вие не сте. Да. Еми, така се получава. Значи, който не е разбрал, сега ще почват уния, има 2-3 такива много готини във Фейсбук. То с това его, то такова. Чакайте, дайте се поупознаем. Ние затова разширихме малко студиото, защото не ти се събираем. Не се събира. Не се събира. Тук всички минаваме на една страна. После ще ти кажа за един космонавт, който пътопа как се събере, не може да се пребере от космоса. Човек, чакай, след малко ще ми кажеш за това. Слушай сега за наказанията за шофьорите. Значи, при неправилно изпреварване, потенциална възможност, предпоставка за ПТП или застрашаващи живота на другите участници в движението или своя собствен, отнемане на 10 наказателни точки от актива ти в талона. А до сега бяха 8, нали? До сега бяха 8, обаче последните 2-3 години особено зачистиха... Оп! Гледай каква реакция на старшината. Особено зачистиха супер рискови изпреварвания, карания в насрещното движение на магистрали, ето както тук е примерът. Скоро гледахме, това е безумно нещо. Някакъв си караше и се забавляваше и въобще не беше притеснено. Може би го намират за много героично. Санкцията вече ще бъде 10 точки отнемане при установяване на такова нарушение. Ето ти рисково изпреварване. Според мен 10 не трябва. Може би да се... Значи пак е някаква стъпка. 10, после ще има вероятно и парична санкция. Така ли, иначе почва да се взимат мерки, защото това нещо се участява. Ти съгласен ли си с това? Си мисля, че това се получи. Аз съм съгласен, макар че като шофьор не мога да си кривя душата, че понякога, може би и заради самата ситуация, и заради моментното настроение, и общо обстановката, всеки предприема такива изпреварвания или поне е бил свидетел на такива изпреварвания. Аз по повод това, което ти казах, че гледахме съвсем скоро, колегите го пускаха в сутрешния блок, един, който си караше в насрещното на магистрала и беше, някак си изглеждаше изобщо не притеснен, сякаш едва ли не се забавляваше. След това го спираха естествено журналисти, бяха го хванали, някаква глоба му бяха наложили. Той се държеше толкова нагло и високомерно, че те 10 точки за мен са абсолютно нищо. Затова и се говори непрекъснато от нас. Това нещо, войната по пътищата е нещо, което у нас има и у нас се въведе, като стана клише. Не знам дали го има на друго място. Толкова много жертви, сега на други сигурно някъде. Аз говоря за Европа, за модерния свят. Едва ли има толкова жертви, които... Обърни внимание, че пътищата у нас, не само в градовете и междуградските и въобще дори и магистралите, не са предвидени за такъв брой коли. Просто не са предвидени. Значи не може... Виждаш какво става сутрин, като идваме, въпреки, че се подобряват постоянно, разширяват пътища. Просто изключително много автомобили по улицата. Това не значи, че трябва може да се кара така... Разбира се, че не значи, но просто по-слаби нерви, ситуация. Нали? Има фактори, които оправдават, може би, но не и когато е застрашен живот. Днеска, особено в Фъфля, не знам, ще има забележка от Иван. Аз сега ще ти кажа нещо по-забавно. Да.
Въпреки, че колко е забавно, свързваме пак с измама, но в сайтове за запознанства измамата е с изкуствен интелект. Пак, всъщност, там пак той е изкуствен около, интелект. Сега ще ти кажа, арестувани са 600 души заради създаване на фалшиви женски профили. Това е къде се случва? Къде знам къде се случва? Някъде се случва. Пресния ме питаш някакви неща. Китай. Няма значение. Значи, случва се в Китай. Сайтове за запознанства. Да. Сега трябва ли да цитирам? Така, фалшива компютърна програма, която праща мили SMS-и, контактуваш си ти с един, мислиш си, да. Ето. Аз не знам как, като все пак някакъв диалог, нали, се води. Как те SMS са такива... Един оператор обслужва да с компютъра, да. Може и така да е, но в един момент започва дамата от среща да иска подаръци, в един момент ти предлага да ти прати филмче с някакво секс филмче. Пикантно съдържание. Пикантно, да, при което ти се съгласяваш, разбира се, защото си с... Аз се съгласявам и станах жертва, аз съм... Един от потърпевшите сигнала е от мен. Кво ти прати? Доста линкове. Празни линкове. Значи аз от, поне от 30 жени викам, прати едно линкче, да видим какво се случва, доколко ще е интересно, заговорим ли един колко език. Колко пари плащаш за... Колкото платих, горчив е хапа. Да. Но въпросът, че има арести по темата, значи... 600 души са арестувани. Добре. Да си патат. Да. Сега, вероятно, разбира се, Тара, нашия продуцент, ми подсказва. Какво ти подсказва? Като подсказва ми какво ще излезе в интернет пространството, че, нали, колко долен тип съм, да, и какво прави, така е. Абсолютно сте прави. Но за някои неща. Слушай, сега, че изгубвам нишката. Създател на секс-роботи пуска на пазара... Той е приятел с Саманта ли? Не. Той е само на Саманта създател. Да. И сега по-наме прекъсна от начало. Създател на секс-роботи пуска на пазара неуморен, тук е ключовия елемент, андроид за жени. И говоря за Мат Макалан, който е директор на една компания, няма да й казвам името, пък шопът да ми го кажа. Да. Все едно, няма значение. Сега, той произвежда роботи, такива андроиди, наподобяващи човек и на допир, и на визия, и въобще с някаква програмка зададено. Ето го. А, ето го и самия продукт. Ела по-назам, отдръпни се, защото ще ти обясня сега. Този мъжки екземпляр е с бионичен пенис. Ако знаете какво е бионичен пенис, моля на сайта, на нашата фейсбук страница, стига охка ярка, че почнах да се притеснявам. Някой ми пише в момента. Така, искам да кажа следното. Миналата година този човек, Мат Макалан, директор производство в фирмата, е произвел няколко дами, но веднага е бил опрекнат, че огажа само на мъжете и задоволява само техните фантазии. Тук не го е докарал много, то по-добър, по-голем симпатия. Така, но дамите в екипа ще кажат. И веднага, какво прави след това? Аз съм за голата глава. Да. Не, аз точно казах. Добре, гледай сега ти тях. Пуска този продукт, мъж, който дамата може да програмира интервала. Ще го програмира, мълчи хубаво. Точно така. Периода на секс си го задаваш ти, искаш толкова. Той е неуморен, както казахме. Аз казах ли ви, че искам 4 дневна работна седмица? Еми каза, сега обаче имам не може. Повече причини да я искам. Нищо, пак стъпка в бъдещето. Значи, този път в интерес на дамите, а що пък само на дамите. Нали, тук вие ме разбирате какво искам да кажа, но бионичният пенис е универсален. След линковете и това ли? Аз не. Така, продължавам. Това го казах вече, но сега отивам при нещо по-интересно. Не е по-интересно, но може би е в същата тема. Mm-hmm. Танцуващи стриптизьори роботи в Лас Вегас, които ще подгреят една технологична конференция. Тук е интересното, от какво са направени тези роботи? Не ме кейф от какво са направени. Значи, това много може да е провокативно. Технологична конференция. Тук ще се говори за много високо ниво на технологии. Все едно събрани от скрап. А роботите са направени, да. Това е интересното. Части от манекени, чистачки за предно стъкло и стари камери за видеонаблюдение. Е, какво ще ти тук секси в този танц? Някаква чистачка да ти цъка. Ето, гледай. Ето. Гледай. О, много са симпатични. Сега, тук интересно е... Те танцуват с истински танцори. Да. Партнират си. Аз тук истински не виждам. Видях, мисля, че. Еми, да приемем, че е интересно, да. Значи, като технологичен продукт е окей. Сега, тук компанията, която го организира, празнува своя 18-годишен юбилей и е решила да го отрази с нещо нестандартно. Така че, като технологично постижение,
Друго нестандартно нещо, аз ще ти кажа. Искам да ми купиш нов бански, нямам за тая година. Излязъл новия тренд. Чакай, вече. Януари месец и няма, сега излязъл. Сега излизат нещата да. За лятото. Ей, какъв е? Така, че, ами, от чистачки за кола. Не от чистачки за кола. Много е готин. Банския си е бански, но се добавя много широк колан, така? Който се връзва на банския, който може да е в цвет на долнището. Може да е в цвета на банския. Е, сега ще видиш. А може да е в цвят лила, за да изпее една песен. Може да е в цвет. Ето, виж. Цвета на банския може да е абсолютно различен, нямаш нищо общо с банския. Страхотен тренд. Бански с колан. Аз ще ви го кажа на по-достъпен език. Има от много време широк колан е тренда. Сега само за дамите виждам, че е това. Еми за дамите е, да. Ясно. Това момиче е от друг кадър, тя нямаше колан. Имаш и ти не виждаш. Сега стигаме до новината Гвоздей в нашата бърза рубрика. Днес... Японски астронавт. Ето, от самото начало ми говориш за този астронавт. Да. Тя кажи значи, сега, казва се Норишиги Канай. Астронавт, отлично подготвен. Днес много ще говорим за Япония днес. Аз малко да те прекъсна. Така, така. Да, аз като беше в Япония. Да. Да, прибра се. Обаче, познава ли Норишиги? Норишиги не, защото той е още в орбита някъде. Може да имат комуникация, колкото да върви. Така, не знам дали имат комуникация с нея. Никой нямаше комуникация, защото си загуби документите в Токио. Абе, асето е пълна уникална. С... уникални неща ще разкаже наистина за значи, Япония. Но Норишиги не може да се пребере от космоса, а се не може да се пребере от Япония. Виждаш? Всеки с проблемите си. Да. Така е. Та, слушай сега, какво става? Норишиги какво прави? Отива на мисия в космоса човека. Продължава 3 седмици. Ето тук сега ще чета какво е написал. Нали? Аз в оригинал ще го прочета. Ето и неговото съобщение. Днес имам важно съобщение. Проведох медицински прегледи на космическа станция и се оказа, че моят ръст се увеличил с 9 см. Издължил съм се с 7 см само за 3 седмици. Ето го Норишиги. Значи, ако бил 1,50, защото знам, че това е стандартни ръст, сега около 1,60. Шегувам се, разбира се. Уоу, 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 казва човека, има и такава песен. Да. Сега, кое е интересното? Поради липса на гравитация в космоса, нормално е човек да порасне 1-2 см. Да. Аз ви го казвам това нещо, защото моят ръст беше като на японците. Няколко експедиции в космоса успях да ги докарам до 1,57, колкото съм в момента. Обаче Норишиги порасва с цели 9 см, което е абсолютен прецедент. То от липсата на гравитация, нали, междупрешленото пространство се поразширява. Той направо си се е разтеглил този човек. Той, как, колко, не знам как, сантиметра. Той е доста притеснен, защото сега ще се връща с капсула от кораба Съюз, която е по размер някакъв, нали? А той вече се приближава към максималната граница. Аз едно, представи си, седалката в колата, като ми е доближена много от краката, се чуда къде си ги сложа. Чуди се, ако дръпнеш 9 см. Ако всичко е съобразено по някакъв начин, много колата компактно, ще, много... ще преглътнеш как си има. От космос е друго. Сега под съобщението на Twitter, единственият положителен и задоволствен коментар е било на госпожа Канай, която е казва, надявам се, то всичко се развива, нали, с по 9 см. Еми, трябва да има и доволна тази ситуация, така че поне жената е щастлива. Затова не споделя сега... нищо, господин Канай. Еми, не споделя. Канай. Не споделя, но ние знаем. Но госпожа Канай се надява. Така, да. Значи, чакаме го да се върне и да видим. Той, докато се върне, ще изкара още някакъв период там, а може би вече се е върнал. Тия 9 може би да останат двуцифрена сума, 10-11 см. Така, докато ние с теб дърдорим глупости, а човека си е някъде в космоса, аз ти предлагам да отидем в Виена, където ще срещнем с един умен човек, добре, който ще ни каже интересни неща. Той има дългогодишен опит в сферата на бизнес развитието. Освен, че е любопитен, прелюбопитна книга издава. Да. Тя е наръчник на предприемачи и носи заглавието Ниво 11. Васил Новков ще видим сега. Ето го и него. Привет. Василе, здравей, във Виената откриваме. Къде точно си? Здравейте, добро утро. Намирам се точно пред сградата на австрийския парламент. Ако искате, сега ще се обърна да ви покажа малко. Да, и така виждаме. Доста студено но, изглежда. Но покажи ни. Да, студеничко ма е при теб. Това е австрийския парламент. Ми да, около 3 градуса. Балиститен дъжд, както... Така, всеки ден през този сезон. Да. Това частното парламента, което виждате, е кметството, където вероятно вече петък кой по си пие капучиното и следе явно къде штрудъл на топло. А, така. Да. А теб сме те измъкнали навън на студено, но пък ще ни разкажеш интересни неща сега. Да, разбира се. Надявам се на интересно всички. Василе, какво се случва с града? Виждаме картинката за тебе. Вече посъбудил ли се така и буквално и преносно след празниците? Вече навлезе ли в годината Виена? Да, махнаха ли украсата? Ами, значи украсата вчера я махнаха. Какво друго да ви кажа? Града все още започва да се събужда. Тук започва живота около 10 часа. Никой не започва работа преди 10. Да.
Така че в момента хората седят на топло по кафенетата и закусват, пият. Тук закуската е голяма традиция и е задължителна сутрин. А, така. Супер. Това ми харесва януари, февруари месец. Знам, тъй като вие не, аз се свързвам с коледните празници, защото съм била там и много харесвам и украсата, и е прекрасен град. Но януари и февруари също са доста важни месеци в Виена, нали така? Разбира се, това може да се каже, че са най-важните месеци от годината, така наречения бален сезон. Веднага след Нова година започват баловете в Австрия, като кулминацията на всичко, разбира се, 8 февруари, най-известният бал, може би, в света, Виенския оперен бал. Да. И в момента настроението е припостигнато, всички се подготвят за баловете, но какво да ви кажа за баловете, това, което става скрито, може би с камерите и блясъка на роклите и така нататък, е, че те са много важни по две причини. Едната е, че идват бизнесмени, политици, предприемачи от цял свят, които правят най-важните си неформални срещи за годината, точно зад кулисите на тези балове, когато като дамите им танцуват палцове с стари кавалери, те пушат пари отзад и правят бизнес. И второто... Удобно за всички. Да, абсолютно. А втората важна причина е, че точно тези балове млади хора до 30 години, мъже и жени, под формата на дебютанти, се представят за пръв път пред висшето общество на Европа и въобще на света, точно на тези балове. Това е една традиция много важна за всички фамилии. Да. Явно не е събитие просто панаир на суетата, а си е и много важна бизнес среща, се оказва. Ти ще ни дадеш, ще говорим за книгата, практични бизнес съвети, май ще получим от теб и се надявам да е полезни. Така. Да, изключително полезни. Но сега ще видим една реклама, защото и това се случва в ето, телевизионния бизнес. Да. И се връщаме отново към теб, застани някъде където да не те вали, моля те, докато се върнем. След рекламите остава да видите как ерготерапията и отскоро познатия у нас метод ABA помагат на деца в училищна възраст за подобряване на концентрацията им, независимо дали са в норма или са с специални потребности. И още, разходка из Токио с Асия, която е имала невероятни премеждия в Япония и специална среща на кафе с Мис България 2006-та Славена Вътова и дъщеричката й Ема, които ще ни сготвят вегетарианска пържола от целина.